на твоя ден. Сега ще погледнем към прогнозата за времето. Интересни дни ни очаква от гледна точка и на вятъра и прогнозите на синоптиците, но преди да разговарям тук с Анастасия Кирилова от Националния институт по метеорология и хидрология, отиваме към планината. Опасно време се очаква в планините. Има ниска облачност, силен вятър и мъгла, предупреждават от планинската спасителна служба. Антон Чавдаров, включваме сега с повече детайли по темата. Тони, здравей! Здравейте от Жилигарника, където времето е тихо и спокойно, меко, твърде меко, даже бих казал, около 3-4 градуса е тук. За обстановката ще си говорим с Анди Балевски, който е силен в темата. Здравей, Анди. Каква степен е лавинната обстановка в момента, лавинната опасност? За първи път от много години насам имаме нехарактерната първа степен от 5. Какво означава това? Че имаме дълъг период, който е с по-сухо време. Имахме сериозно замръзване на снежната покривка. Сега в момента тези високи температури за момента не влияят на снежната покривка. Причината е проста. Влажността на въздуха все още е ниска. И за щастие слънцето е доста ниско. Още нямаме така силния УВ фактор. Лавинната обстановка обаче ще стане така висока, лавинната опасност, ако завали нов сняг, нали така? Точно така. След дълъг сушав период и големи амплитуди и температурни, което тази година, пак казвам, не е характерно, има възможност, ако надхвърли 20-30 см следващия снеговалеж, да имаме лавинна опасност на всички склонови изложения с над 30 градуса наклон. Просто най-добрият сценарий би бил да започне с по-мокър снеговалеж, да не е много дебела снежната покривка новата. Очаква се първия фронт да влезне другата седмица след Световната купа по ски. И ще следим обстановката. Също така искам да напомня на всички зрители, че лавинният бюлетин, който издаваме в нашия сайт Avalanche.bg, е с давност 24 часа. Тоест, ако днеска сме имали четвърта степен, след два дни тя може да слезне до втора степен. Тоест, не е, когато се повиши веднъж обстановката към по-високи стойности, тя може и за 48 часа да слезне в по-нормални граници, т.е. опасността да е преминала. Всеки ден да четат хората, не да вярват на прогнозата от преди 3 дни. Абсолютно. И когато се каже, че има висока лавинна опасност, тя не остава за цяла седмица, две седмици или до края на зимата. Понякога даже при по-динамична обстановка, която се очаква след следващия уикенд, е възможно и в рамките на деня да има промяна. Но ние винаги даваме най-високата очаквана степен за района, за който даваме. И за силния вятър, да кажем няколко думи, каза преди малко, че е бил наистина много силен тази нощ. Той как влияе? Дори и тази нощ надхвърли 140 км в час на 2600 метра. В момента започва да пада. В момента този вятър с нощния не повлияе на снежната покривка, буквално защото предния вятър, който пак беше с 120 км в час, издуха всичкия свободен сняг, който не се беше закрепил. Билата са издухани до нула на места. Имаме много голяма разлика в снежните покривки. На едно място може да има 2 метра, на друго да е 10 см или да е издухано до трева и до камъни. Това е от Шелигарника. Иначе виждате тук страхотни условия за ски. Всеки, който обича зимните спортове, със сигурност ще се наслади, пристигайки тук в Банско. Това поне е гарантирано, но карайте в пистите, там е най-безопасно и сигурно. Тони, благодаря ти за тази информация. Да имаме едно на ум в тези метеорологични условия и когато решим да се полюбуваме на планината, дали през зимните спортове или през една обикновена разходка в планината. Сега поглеждам към Анастасия Кирилова, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Радвам се да видя, добре дошла. Добре, съм ви заварила. Последните пъти все от разстояние си говорим и затова много се радвам, че си тук при нас. Ще започнем с прогнозата за времето, за това какво време ни очаква през следващите дни. Има едни оранжеви кодове за силни ветрове, но имаме една друга тема, уважаеми зрители, която е много ключова. Анонсирахме ви в началото на предаването онзи голям въпрос, който леко ни притесни, да накажа повече от леко. Затова можем ли да останем без прогноза за времето, поради липсата на достатъчно финансиране към хората, работещи в Националния институт по метеорология и хидрология. Те са готови за протест, но първо да погледнем към това, което ни предстои през следващите дни. Сигурна съм, че зрителите очакват тази информация. Днес ветровит ден. Да не се подлъгват хората, че сега не духа много силен вятър. Около и след обяд и вечерта вятърът ще бъде доста силен, особено в централната част от Северна България, в централния предбалкан, където поривите на северо-западният вятър ще достигат 25-26 метра в секунда. Т.е. това е близо до 100 км в час.
това ще бъде само днес, утре вятърът отслабва. Действително, имаше изгледи да бъде оранжев кода за днес, но оказа се, че няма да е чак толкова силен вятър. Всъщност, нощи видях да е една карта да, с оранжеви. Имаше такива, да, предварително райони. Имахме такива очаквания, но все пак отслабна опасността. Това е добра новина. Да, по-добре е да не е чак толкова силен. Комбиниран с високи температури за щастие, защото ако този вятър е при минус 5 градуса, ще е да, изключително неприятно усещането за студ. Това са кумулативни дистрибутивни функции, които илюстрират отклонението от климатичните норми, представени с тази черна линия на графиката. Това са прогностичните стойности на, в този случай, поривите на вятъра. 18-20 метра в секунда ще достигат. Това е точка избрана в централната част от Дунавската равнина, близо до Свищов. Чисто на око избрана, не с координати, просто като илюстрация, че това са районите с най-силен вятър днес. Ето ги поривите на вятъра за цялата страна, 15-20 метра в секунда в по-голямата част от Северна България, в районите около Стара планина и по-високи до 25-30 метра в секунда. Като цяло пролетна седмица. Високи температури между 15 и 20 градуса, както говорихме с теб още в петък. Сравнително топла седмица с положителни минимални температури, предимно слънчево време, много малка вероятност за валежи, да не кажа нулева, но суха седмица. Само да попитам, понеже се радваме на тези температури, които са високи и пролетни наистина, това с вятъра като явление ще приключи през днешния ден, в рамките само на днес, утре вече ще е спокойно или и утре ще има удобни така остатъчни явления, да го кажа така. Утре вятърът ще е доумерен, т.е. ще отслабне до стойности, които няма да причиняват проблеми, дискомфорт и да. Проблеми, да. Така че мисля, че съвсем приятно ще бъде утре времето. До края на седмицата валежи не очакваме. Малко поглед до края на месеца, да. Да, и до началото на март даже. Най-топла е тази седмица от 5 до 12 февруари с най-голямо отклонение от климатичните норми. Следващата седмица отново сравнително топло, макар и температурите леко да се доближават, да се понижават и да се доближават към климатичните норми. Нормални температури през периода 19-26 февруари, т.е. зимна седмица. Имайте предвид, че предстои зима, не бързайте да се радвате на пролетта. И в края на февруари и началото на март отново температури около климатичните норми, което значи максимални температури в страната под 10 градуса и минимални близки до нулата. По отношение на валежите, суха първа седмица от периода, т.е. тази седмица от 5 до 12, както казахме, валежи не очакваме, но в следващите две седмици има отклонение от нормите в посока на повече валежи от обичайните, т.е. През следващите две седмици валежите ще са по-често явление. Мисля, че през следващата седмица от 12 до 19 в по-голямата част от страната валежите ще са от дъжд, но с понижението на температурите около 20 и след 20 ще преминават и в сняг. Дали ще се образува трайна нова снежна покривка, не съм сигурна, но поне по отношение на зимните спортове, да, може да се, мисля, че хората може да се радват, че ще остане снега в планините. Колеги, моля само да покажете седмичната графика до неделя, какво време ни очаква, за да погледнем и към уикенда, там какво да очакват хората, ако планират някакво пътуване. Чудесно, благодаря ви. Да, по отношение на температурите събота, през неделя, уикенда, да, между 15 и 20 максимални, положителни минимални температури, променлива облачност, без валежи. За сега за вятъра е малко далече да говорим, но все пак някакъв вятър ще има, няма да е съвсем тихо. Да видим дали ще е силен. Да се настаним на масата, предлагам сега, за да влезем и в другата тема. Видяхте, уважаеми зрители, днес и утре също, имайте едно на ум, когато се разхождате, защото ще има наистина така ураганни ветрове. Опа, колега, може ли да оправиш стол? Благодаря много, защото е нисичък. Анастасия, какво се случва сега в Националния институт по метеорология и хидрология от гледна точка на финансирането? Има ли наистина опасност да останем без тази информация, която вие всъщност изготвяте и работите? Къде е проблема? Проблемът е в липсата на увеличение на бюджета на Националния институт по метеорология и хидрология за поредна година. Тоест, ние оставаме с непроменени заплати вече две години. Съществено изостават доходите ни в сравнение с другите научни организации, тъй като там имаше финансиране и през миналата година в бюджета за 2023-та, има и допълнително финансиране сега. Първо, по отношение на заплатите на академичния състав на института, т.е. това са хората с научни звания и степени,
Нормално е нашите колеги, ако им предложат работа с значително по-добро заплащане в университети или други научни организации, да се преместят там, как ще ги задържим, а и как ще привличаме нови млади колеги, в които се занимават с наука в нашата област. Всъщност проблема не е от сега. Разисквахме го с вас от миналата година. И си спомням, че тогава първият проблем се яви прехвърлянето ви от МОН към МОСВ. Вече това прехвърляне ми каза, че се е случило. Вече сте към Министерството на околната среда и водите. И освен всичко, има и щатни бройки, които се взимат, за да се създаде пък някакъв си нов отдел административен в Министерството. Точно така. Това се случи буквално в края на миналата седмица. Беше публикувано в Държавен вестник. 10 щатни бройки от научната и оперативна организация Национален институт по метеорология и хидрология се прехвърлят към Министерството на околната среда и водите, където ще бъде сформирана някаква дирекция по климатични изменения или нещо подобно, но звучи абсурдно от оперативна организация да се прехвърлят бройки в администрация, където не зная дали администрацията се занимава с изследвания на климата, с изследване на изменения на климата или просто с въвеждане на политики, които касаят измененията на климата и климатичните промени. Това също сигурно е важен аспект от дейността на Министерството на околната среда. Да се формира и да се случи по различен начин. Но да, защо трябва да бъдат взимани от нашите щатни бройки, и то при положение, че ние сме наистина на ръба на човешкия си ресурс. Тоест, ние сме на абсолютния минимум. Нямаме възможност да извършваме оперативната си дейност вече с наличния състав, ако той продължава да намалява. И същевременно не можете да намерите нови млади хора, защото са не. Възнаграждението са ниски, точно така е. Възнагражденията са ниски, началните работни заплати са ниски. Дай числото. Началната минимална работна заплата на специалист с висше образование, с образователна степен магистър, в момента е около 1000 лева. Начална. Ние се борим за това да стане поне 1500, защото всеки от вашите зрители съзнава, че ако детето му току-що е завършило висшето си образование със степен магистър и трябва да започне работа, то не може да се издържа с заплата от 1000 лева. 1500 също, но все пак начална заплата, 1500 лева е едно приемлива сума, да речем, която има тенденция да расте с развитието на този специалист. Последната една минута от нашия разговор. Има ли разговор между вас и властта? Нещо обещавано ли ви е? Нещо казвано ли ви е? Кога излизате на протест, ако не? И всъщност, ако в процентно съотношение трябва да се изрази вашето искане за увеличаване на заплатите, какво е също числото и тук? Искането ни за процентно увеличение между 20 и 30%. Сумата, която искаме вече много пъти и във вашето студио е ставало дума, искаме допълнителни 4 милиона и 100 хиляди лева към определения ни бюджет. Изчакваме до март месец, когато ще бъдат разпределени онези пари, отделени от Министерски съвет за бюджетните организации. Те ще бъдат разпределени според преценка на възнагражденията във всяка от тези бюджетни организации. Той ще бъде оценяван на необходимостта от увеличение на предвидения бюджет. Ако и това не се случи, до сега, понеже ме попита дали имаме комуникация, неофициална комуникация между нас и правителството, не е имало на тази тема увеличението на бюджета, т.е. никой нищо не ни е казал, не сме били до сега на официална среща, в която да бъде обсъден този въпрос. И ако се стигне до там, че нямаме увеличение на бюджета, наистина, до края на март, някакви протестни действия ще предприемем. Дали ще ограничим по време или по съдържание информацията, която предоставяме на обществото, не сме решили още, предстои да обсъдим и този въпрос, да вземем решение. Но в такава посока ще бъде. Разбира се, ние не можем напълно да спрем дейността си, тъй като обслужваме държавни организации, обслужваме медии, имаме договори, които не могат да бъдат нарушавани. Така че пълно спиране на метеорологичното обслужване за сега още не обсъждаме и не мислим в тази посока. Много, много благодаря, че беше тук в студиото и с предоставената прогноза за нашите зрители, но и по отношение на този проблем, който очевидно не е от вчера, повече от година е и няма своето решение. Надявам се в някакъв момент, дори след този разговор, властта да се позаинтересува и да предприеме някакви действия спрямо вас, защото 1000 лева стартова заплата за млад човек, магистър, който наистина е инвестирал в това да се развива и иска да се развива в тази сфера, която със сигурност е важна за държавата като цяло, звучи, меко казано, несериозно. Благодаря много.
Уважаеми зрители, реклама и очаквам здравният министър професор Хинков тук в студиото на Твоя ден.